Здравейте, моя непознат зрител! Това ще бъде доста кратък епизод, защото благодарение на всички нищо не подозиращи жертви, които се съгласиха да отговорят на въпросите ми на улицата и на вълшебството на монтажа, което е прикрило най-лошите ми моменти, когато говорех български все едно папагал с лош френски акцент. Вече сме стигнали до края на първия сезон на Real Random. Но ако все още считаме, че езиците са начинът, по който се ориентираме в света, един свят, в който има толкова много за откриване, тогава има още много за решаване в този уникален пъзъл. Както обяснява този легендарен човек от първия епизод за самия български език. Без да влизам в някакви, патриотарски хипотези, като бивш учител по български, т.е. и това съм бил, не само, много други неща, мога да кажа, че български език е един от най-сложните и трудни за изучаване индоевропейски езици. Напълно съм съгласен. Аз мога да го сравня с купчето на Рубик. Енрио Рубик. Имаше един унгарски инженер на времето, едни купчета. Помните ли ги, виждали сте, където се въртеха и трябва да докараш от едната страна синьо, зелено, жълто. Да. Така. Значи те бяха 3 по 3, т.е. 9 на страна, комбинациите са много повече. Да. Сега, български език, ако прием, че всяко едно малко купче, това е лексемата или думата. И един език се състои от думи, които се организират на някакъв граматичен принцип. Имаме думи, лексика и граматика или синтаксис. Синтаксис е този, който построява изреченията. Как да бъдат правилата, по които се построяват изреченията. Сега да отидем на думите, на малките купчета. Значи български език позволява да си правиш нови думи, да ги комбинираш по едни правила, така че всяко едно малко купче от тези 9 в купчето на Рюбик на една страна също се състои от няколко купчета. И там можеш да въртиш и да го нагласиш. Да. Отделно не са 3 по 3, а са, да кажем, 4 по 4. Да. Защото граматическите правила са много сложни. И това създава от една страна огромен проблем. Много е трудно чужденец да научи български, но пък от друга страна предполага едно огромно богатство, защото значи като лексеми, като брой думи, английски вероятно е по-богат. Да, български и руски със сигурност. Но като варианти на комбинация, мисля, че българският дава повече. Стига човек да може да жонглира като един диригент или като един композитор на музика, може да се направят много повече неща. Да. И самата фонетика, изговора на думите е много труден и много специфичен, и за това с латински букви не може да бъде изразена българската фонетика. Аз, например, не мога да чета такъв текст. Текст написан на български, много грамотно написан, когато ми е на лайняница, огромна бариера. Много ми прочитам го, но много трудно. И не може да се изразят фонетичните особености. Няма го този нюанс, няма го това богатство. Да, смисълът е ясно. Ще го има. Няма да има дълбочината. Ако трябва да съм честен, никога не съм имал успех с решаването на купче на Рубик. Обаче, ако все още сте готови да се присъедините към мен в това доста произволно пътешествие и да се поучим от грешките си, вместо да ги приемаме твърде сериозно, тогава това е само началото на историите, които ще преживяваме заедно, винаги с простата цел да се стремим да станем само малко по-добре, отколкото бяхме вчера. Каквото и да означава това за всеки от нас. Така, благодаря още веднъж за помощта, моя непознат зрител. И до следващия сезон. Това беше Real Random.